Добре, продължава смело напред с анималистичен, сюрреалистичен буду перформанс на Ира Стоянова. Тя ще каже няколко думи в началото. Това е нейното първо участие. И то е всъщност тройно първо участие, защото утре ще видим нейно видео. И изложба с снимки. Така че има много изкуство при тебе. Кажи няколко думи за това, откъде идва тази мултидименсионална насоченост на това, което правиш. Здравейте, аз съм Ира Стоянова, съм от Казахстан. Занимавам с експериментални изкуства. Тук е такива картинки, ойцата снимки, арт-инсталации, също с експериментален танц. И музика обичам да свиря. И какво всъщност се получава тук? Експериментален танц, това е такъв, който е основан на експеримент. Когато даваш себе си някакъв образ, нещо и гледаш какво излиза от това. И този перформанс се казвал, се го наричал Three Octopus Insect. Тоест аз зададох себе си такива образи като дърво. Всъщност, когато взимам някакъв образ, го пускам в себе си. И всъщност този образ започва да играе. Тоест, не аз да танцувам, а усещам какво образ казвам и изведнъж излязат такива движения, което аз не би да мислила сама. По този начин сега ще давам на себе си образи и ще видя какво ще стане. Това ще бъде такъв импровизационен танц. Защо използвам такива неща? Защото намирам ги интересни, като визия, как светлина се почувства през полиетилен. Такива стереополи. А също така, какъв звук издавам този. И пред това всичко ще бъде пуснато видео, в което ще се танцувам пак по тези образи. И този видео още и с обработени ефекти, които подсилват този образ. И на него наложена музика, която аз свирих пак с този образ. И всъщност се получава такъв микс от всичко. Сега правя такова цялостно представление и не знам какво ще се получи. За мен е интересно. И нека да започнем. Супер. Да загасим това? Да.
Thank you.
че има доста възможности за развитие. Добре. Днес измисли се куче, че намира в кон. Другото може да бъде, че моята ръка се удължава в три пъти. Може би, че имам някаква рибена опашка на крак. Всъщност забравя се това, че моята ръка беше тук. Тоест, за импровизация с такива зададени условия има безкрайно много такива условия. И затова искам да организирам такива събрания, къде хора се събират. Такъв импровизационен кръг, казват някакви условия, такива. Изведнъж който дойде, някой излязва в центъра и импровизира. Тоест такъв импровизационен театър, такива сесии. И още, който се интересува, добавите ми в приятели, в Facebook имам такива визитки. Така, никнейм си измисли. Аз знам Facebook, може да не само в Facebook. Никнейм, такъв ерор, ерор фокус. Такъв фокус, който разпространява ерори, ошибки, някакви странности. И още, че се кандидира за това, Йо. Пъчката ли ме? Пъчката. Не се бъдам, че ще стане огнен перформанс. Да, да, уча пикторството и искам повече да правя още арт на салат. Просто така. Другите ще оставя. И утре ще разказвам повече за такива своите картини и инсталации. И ще бъде също още едно видео «Танци с полиетилен». Такова видео. Това всъщност са картини, които са Света Медуза. И това са абстрактни картини и можете да погледнете на какво ви прилича тази Медуза и има такъв лист за да напишете вашите фантазии там. Ма взеки да си напиши или... Каквото искате, може да няколко да напишете. Тоест, някои от тези абстрактни картини, които има въпроса Медуза, всъщност тази Медуза има различни слоеве. Тоест, тя е многогранна. Затова всеки човек може да намери още някакъв образ вътре в нея. Тоест, погледнете каквото Медузата ми каже, можете да напишете и да бъде интересно. Че различни хора, колко Медуза, на колко е богата. И благодаря. Аплодисменти. Да, както разбрахте, ще има още неща от нея, ще видим. А сега се настройваме малко почивчици и след това две видеа ще ги гледаме. Не така? Да. Добре. За второто ще се свържем с Вероника. За второто ще се свържем. Ще пробваме да се свържем. Свържем се с Вероника.